Темата за храната е сложна. Всеки ден сме бомбардирани с объркваща, противоречива и непълна или невярна информация за това какво трябва да ядем. Но когато става въпрос за избор на полезна за менталното здраве храна, няма един единствен правилен начин на хранене. Но пък има понятие наречено силните играчи. Виж тази графика, запази я в любими и се старай да хапваш повече от храните, които присъстват в нея, като акцентираш на тези, които обичаш. Пропусни тези, които не харесваш. Научните данни са ясни. Храната играе жизнено важна роля в насърчаването на здравето и устойчивостта на мозъка. И това е един от най-лесните лечебни методи, които може да бъде изцяло под наш собствен контрол. Нутриентите, които подобряват когнитивната функция и побеждават депресията и тревожността, са храните, които се борят с възпалението и насърчават растежа на мозъка. Също така, те подхранват нашия микробиом и това може да повлияе на психичното ни здраве. Храните, които ядем, имат значение и то голямо, когато става въпрос за предотвратяване и управление на депресията и тревожността.